Годишната конференция на ООН за климатичните промени, която се провежда в полския град Катовице, ще бъде удължена минимум с един ден. Делегати от близо 200 държави се събраха в началото на месеца, за да обсъдят и създадат така наречената книга с правила, които да спомогнат за прилагането на Парижкото споразумение от 2015 година. Сред най-важните цели на документа, който влиза в сила от 2020 година, е да се поддържа покачването на глобалната средна температура под 2 градуса по Целзий в сравнение с прединдустриалните стойности, както и да се полагат усилия за ограничаването и до градус и половина по Целзий. Напредъкът по изготвянето на правилата, които да гарантират изпълнението на споразумението, обаче беше възпрепятстван от различия по обсъжданите въпроси. Проектотекстовете, свързани с амбициозната задача на страните, показват, че няма съгласие относно необходимостта средната глобална температура да се понижи до градус и половина по Целзий. Други компромиси ще трябва да се правят и по отношение на финансите. Споразумението предвижда Европейския съюз и други развити държави да продължат да предоставят финансиране в областта на климата за подпомагане на развиващите се страни, за да могат те да намалят емисиите си и да изградят устойчивост спрямо последиците от изменението на климата. Все още не е ясно какви конкретни ангажименти ще започнат да изпълняват страните след края на конференцията и по какъв начин ще увеличат усилията си за изпълнение на Парижкото споразумение. По-рано президентът на Съединените щати Доналд Тръмп заяви, че оттегля страната си от споразумението. Конференцията започна на 2 декември, като първоначално обявената дата беше 3 декември. Форумът трябваше да приключи в петък на 14 декември.